много голям сегмент от портретната фотография. Какво говоря? Трябва пак. Днеска ще си говорим за портретната фотография. И по-точно за LinkedIn портретите, които виждате на всички личности, които работят в офис. Вероятно на много от вас ви им е интересно по какъв начин са направени, в каква обстановка и какво е необходимо да знаете, за да ги направите и за да ви направят един такъв кадър. Обичайната процедура за подобен тип снимки е грубо 2 км преход, като денивелацията е около 300 метра. Абсолютно всичко, което виждате в LinkedIn, е заснето по този начин. Трябва да сте подготвени за абсолютно всичко. Какво значи абсолютно всичко? Ние в момента сме на строителна площадка, която неминуемо ще окаже влияние на това по какъв начин ще издържите въпросния преход и ще тества вашата физическа издръжливост. Но като фотографи, носещи по 15 кг раници ежедневно, най-вероятно сте свикнали с натоварване от всяко естество. Причината това да са толкова комплексни снимки е, че не е необходимо само вие да сте физически подготвени, а модела също трябва да е запознат с какво ще се сблъска. Съответно, причината да няма 100% от населението LinkedIn снимки е, че не всички са физически подготвени. Това е доказан факт, научен. И какво ви е необходимо за подобен тип снимки? Първо, два статива, на които сложите приятелско рамо. Това буквално е приятелско рамо. Ако не беше Влади да ни услужи с тоя кадастрон и това раменце, тия снимки нямаше да бъдат възможни, така че си Влади. Голям си. Там нататъка не е лошо да имате камера. Даже е препоръчително, въпреки че телефоните в днешно време снимат достатъчно добре. И хората с LinkedIn снимки реално имат доста ниски критерии. Това не мога да го кажа. Оня човек там ми се смее. Това, дето исках да кажа, е, че хората с LinkedIn снимки обикновено не гледат дали ще е 30, 40 или 160 мегапиксела снимката им. Те искат просто да седи в малкото кръгче. Нищо повече, нищо по-малко. На общо основание ще стане и с телефон да снимате. И последния и най-важен елемент за да направите LinkedIn портрети е да има някой, на който му трябват LinkedIn портрети. Странно, но факт, да. Ако никой няма нужда от тях, вероятно няма да ги направите. Не имаш ли LinkedIn? Не. Стигахме до момента, в който тия снимки са абсолютно безполезни. Обобщаваме. За LinkedIn портрети. Обща физическа подготовка, поне 6 от 10. Камера реално не ви трябва, ако трябва да бъдем честни. Приятел, от който да вземете малка част от оборудването, не е лошо да имате. И на последно, което реално е първо място, човек да снимате. Стигнахме на локацията. Противно на очакванията, които имате вероятно, това е реалната среда, в която се случват тия снимки. Ние залагаме обикновено на естествената светлина, сравнително рядко ползваме някакви външни осветителни тела и днес няма да изневерим на принципите си. Няма грешен начин, по който да позиционирате фона. Реално тук има ръб. Съответно, е добре да предупредите модела си, че има възможност да трябва да бори страха си от високо и да знаете неговите граници, своите граници и какво искате да постигнете с тия снимки. Плюса на това да дойдем след обед е, че вече никой не работи. Съответно, строителните машини са изоставени и може да ги ползваме, бихме могли. Препоръчително е, като ходите по такива места, да обличате официалните си LinkedIn дрехи върху тези, с които сте дошли, защото се случват с всякакви неща. Знаете, хора всякакви. Дай си лявото рамо. Да, с лявото. Супер. И трябва си с кръстени ръце, понеже всички знаем, хората в LinkedIn са силно агресивни. Една към мене да гледаш, да. Да, една напред. Едно, две. Една дето е сиофан фаст, централно. Може, с ръцете в джобовете е новото нормално за делови снимки. Едно, две. Супер. Едно, две. Супер. Аз съм бизнес дама. Доста бизнес. Това е. По този начин се случват LinkedIn кадрите. Всички. Няма тайна, няма конкретно осветление. 2 км преход и каквато светлина хванеш. Има много хора, пак казвам, снимат по обяд при остро осветление, обаче тия ситуации най-вероятно ще има все още строителни работници. И нерядко, сигурно сте виждали как минават в кадър, виждат се каски. Може да ви фърлят пръст на главата. Пръст пада много често. Много често се случва. Багери
бутат хора, които реално работят в офис среда, бута ги багер по време на снимките и оттам нататък си го завеждат като трудова злополука и става супер неприятно и за работодатели, и за фотографи, защото фотографа е свидетел. Аз не мога, примерно, да свидетелствам против нея при положение, че тя ми е клиент и аз трябва да се ангажирам сега да съм срещу работодателя, което е една огромна хамалогия. Абе, аз препоръчвам да се идва след обед. Най-добре. Да. Закриваме ли?